Здравейте, уважаеми приятели на НАОП, уважаеми фенове на баскетбола. Намираме се в стадион Ивайлово в Велико Търново с моя приятел от отбора на Велико Търново, които тук що спечелиха своята среща срещу TDS Троян. Започнаха доста равностойно, беше голяма битка до по времето, след това техният отбор се умял да се откъсне в точките, но до края имаше интрига според мен. Представи се и ни разкажи с две-три думи как се събрахте, как решихте да се включите към НАОП горе-долу, някакви общи неща за вашия тим. Казвам се Явор Маринов, капитан съм на Великотърновския отбор. Те са два Великотърновски отбора. Значи, ние сме 4 основни човека, които играем доста години заедно. Аматьорски баскетбол, стритбол, от години сме си заедно, познати под друго име. Сега решихме да направим... Какво беше вашето име, ако не е тайна? Башмечките. Башмечките. Да, спечелихме няколко години поред. Супер, това е важно да се каже. Лига 3 на 3. Супер. И решихме да направим един отбор, който обаче решихме да заложим на млади играчи от Търновската школа. Още дето всички сме произлезли от Търновската школа на Етър и решихме да вкараме... Това е много хубаво, ако позволиш да прекъсна, това е много хубаво и адмирации за това решение и че сте го приложили на практика в отбора си. Колко играчи са от тази школа младежите? 4-5, доколкото аз видях сега на среща. В момента юноши и кадети са 6 човека. Да. 6 момчета, които играят на възраст юноши и кадети. Да. Както виждате в нашите мачове, ние желаем да им дадем време за изява, да играят мъжки баскетбол, след това като отидат срещу техните връстниците имат страхотно. Това е адмирации за такава дейност. Аз много лично ви подкрепям в тази кауза. Точно така трябва да се процедира според мен във всички отбори. Трябва да има може би една квота за младежи, но това вече на по-нататъчен етап. Разкажи ми малко за НАОП. Какво мислиш за НАОП в Централна България? Първи сезон в Централна България, 6 отбора са. За информацията ти споделя 2011, когато стартира НАОП в София по принцип. Основното първенство, което и в момента протича с 32 отбора, стартираха 6 отбора. Тук също стартира 6. Там вече са 32 след 5 години труд. На първо място, какво смяташ за организацията тук? След това за организацията в Централна България, дали има место да се развива, да се добавят нови отбори, как мислиш тук обстановката, ще позволи ли се да, може би следващия сезон да се добавят още отбори, да се съберат повече хора, да развием лигата? Кажи ми малко за организацията на НАОП в Централна България, какво е твоето мнение? Моето мнение е на първо място НАОП като организация. Много така адмирирам като цяло тази инициатива на НАОП. Преди 5 години са започнали, което е много добре. Българския баскетбол, българския спорт като цяло е в много тежко състояние и хората имат нужда от спорт. Има нужда от спорт, такава организация, да. Да, относно организацията в Централна България, със сигурност има много какво още ние да направим като отбори, като организационни лица, но мисля, че нивото е доста добро. Върви в правилна посока. Да, със сигурност неща, които на много малко мероприятия спортни може да се видят. Това е статистика онлайн, живо предаване на мачове, което според мен е много високо ниво за аматьорски баскетбол. Както виждаме, не е чак толкова аматьорски баскетбол, защото... Всички са играли някъде най-малкото, освен това играят и младежи, които в момента тренират постоянно, нали, в отбори, което прави нивото, както и тук виждам, така и в София, знаеш, на едни доста мъжки мачове се случват. Не само това, но и в София играят играчи като Торо, като Христо Димитров, които знаеш са имена в българския и международния баскетбол, може да се каже. Така че надявам се и тук да се включат играчи, които са играли за националния и разбира се малко по-популярни баскетболисти, които не могат да изоставят играта. Кажи ми за вашия отбор малко повече, за по-обиграните, няма да кажа възрастите, но по-опитните
състезатели в вашия тим. Младите разбрахме. Голям плюс за вашия тим, че правите това, но кажи малко за ядрото на тима. Как се събрахте отново? Как се случиха нещата, за да влезете в нов централно България? Ние, както казах, до години играем. Заедно с Стилян Димитров, Митко Митков, Максим Алексиев. Миналата година играхме на 3-3 лига, която беше в Търново, беше също много сполучлива. Данаил Киров я организира също много добре. И просто тази година той каза, че няма да има време да организира. Орлин се обади и каза... Отбор на политехника. Да, каза, давай да направим нещо, имаме един-два отбора, вие не искате ли? Ние винаги сме готови за баскетбол. Да, Стилян Димитров така се изявява като наш треньор, той е играл повече в мъжки баскетбол. Супер. И така, той дава насоки, да, и мисля, че добре се справяме. Кой колкото може дава важното е да... Ами не е тайна, че... Да, не е тайна сред запалянковците и участниците в финал, че вие сте един от фаворитите тази година за първото място, за спечелване на титлата от 6-те отбора, които играят. Според теб, какво мотивира другите отбори? Знаеш, има отбори от Габрово, от Троян, от Свищов пътуват. Какво ги кара да се организират, да пътуват, да внесат такса? Знаеш, че аматьорския баскетбол и аматьорския спорт като цяло изисква самоинициатива и се плаща, да го кажем директно. Какво мотивира тези хора да пропътуват тези километри, да отделят от енергията и времето си, за да се включат в нашата организация? И също, което мотивира и нас, ние също пътуваме. Всички, които пътуват, знаят какво значи това, да тръгнеш 3-4 часа преди матч. След това имаш пътуване на връщане. Много е трудно. Аз опитах се, примерно, да намеря един спонсор. Знаем, че ние не искаме много, искаме колкото да ни помогнат за младите играчи. Ние работим, ние сме на близо по 30 години, че отгоре, но някой трябва да помогне да се развива това нещо. Децата в момента дават, те знаят къде не дават. Не знам колко им е трудно, за сега не са казали, че има проблем, но за нас е лесно. За тях е малко по-трудно, но знам, че изисква много жертви и лично време, и средства. Абсолютно трудно е да се прави спорт в България. Особено аматьорски организиран. Да, какъвто и организиран да е, дори професионалния виждам колко е трудно. Разбира се, виждаме всички. Ами, добре, благодаря ти за това интервю, честита победа днес. Желавам ти хубав ден и все повече хора да привличаш към нашата организация, да се сътрудничим за напред. Благодаря.